работа и дим да ме няма. Стягам багажа и дим да ме няма. Изключвам телефона си и дим да ме няма. Ей, не ме търсете известно време. Свършвам работа и дим да ме няма. Стягам багажа и дим да ме няма. Изключвам телефона си и дим да ме няма. Ей, не ме търсете известно време. Дим, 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 дим да ме няма. Дим, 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 дим да ме няма. Дим, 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 дим да ме няма. Дим да ме няма. И кой откъде бе? Дим да ме няма. Брат, имаме нужда малко да разнообразим. Системата буксува, трябва да се освежим. Свободни сме да бъдем индивидуалисти, а не просто щрауси непокисти. Времената се менят, парите се въртят, идеалистите мълчат, кариеристите блестят. Чупя се от мрежата и дърпат шалтера. Надалече заминавам до вечера. Свършвам работа и дим да ме няма. Стягам багажа и дим да ме няма. Изключвам телефона си и дим да ме няма. Ей, не ме търсете известно време. Свършвам работа и дим да ме няма. Стягам багажа и дим да ме няма. Изключвам телефона си и дим да ме няма. Ей, не ме търсете известно време. Дим, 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 дим да ме няма. Дим, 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 дим да ме няма. Дим, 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 дим да ме няма. Дим да ме няма. И кой откъде бе? Свършвам работа и дим да ме няма. Стягам багажа и дим да ме няма. Изключвам телефона си и дим да ме няма. Ей, не ме търсете известно време. Свършвам работа и дим да ме няма. Стягам багажа и дим да ме няма. Изключвам телефона си и дим да ме няма. Ей, не ме търсете известно